Домовете ни вече ухаят на Козунак. Домакините приготвят празнична трапеза за своите семейства и близки, а българинът става все по-претенциозен, когато подготвя празничната си трапеза. Производителите обаче с всяка изминала година прецизират рецептите си и влагат все по-добри продукти за приготвяне на козуначени продукти. Много време и труд отнема омесването на истинският козунак, казва майсторка на козунаци от ямболска фирма. Според нея, за да се получи както трябва сладкият хляб, трябва да се спазят няколко изисквания. Като започнете да месите тестото вкъщи, трябва да е много топло. Друго важно условие за хубавият козунак са и продуктите, от които се приготвя: брашно, мая, олио, яйца, мляко и захар, и строго да се следи тяхната пропорция. Всяко нещо направено с любов е добро и желано, и това е рецептата. И с много труд и работа. Месенето и специално условията, температурата, влажност. Вашите пожелания за празник? Всичко най-добро на всички жители на град Ямбол и да са живи и здрави. Козунакът задължително присъства във всеки дом и символизира тялото на Исус Христос, така както боядисаните в червено яйца символизират кръвта му. Успех на домакините и весел празник от екипа на телевизия Ера!